давай, кажи задачата. 1 плюс 1 е равно на колко? На едно. На глупости 2. Сега, че ще не пускаме в целия свят този клип. Сега ще кажа още на задача. Ще кажа си още на задача. 2 плюс 1 е равно, сега той ще каже на колко. После ще кажа аз на колко е равно. Е равно на... Не му казвай. То. Вика, че е едно с пръста си. 3, бе! Отваряш и те двата пръста. Той е много глупав. Сега 4 плюс 1 е равно, той да каже на колко. Не знаеш 1 плюс 1 колко е. С какво ме целиш? С ногти, виж, е така. Съвсем някакви. Ей, ще те пращаме